Вече измина една година откакто си купих ето този лаптоп и днес ще направя нещо като long term review от една година откакто съм го купил. Ще споделя за това къде съм го ползвал, за какво съм го ползвал, дали стига. Де факто също като миналото видео, само че по long term, нали, тъй като вече мина една година, миналото видео беше за един месец. Това време мина доста бързо, но предлагам да започнем с конфигурацията, тъй като не всички може да са гледали миналото видео, а и може да са забравили. Това е MacBook Air с M2 чип, има 8 GB RAM и 512 GB SSD. Де факто това е леко апгрейдната версия, има и 10 ядреното GPU, за разлика от 8 ядреното, който идва с базовия модел. Тъй като това е леко апгрейднатия модел, идва с S това 35W зарядно, което е много яко, защото е двойно. Не знам защо базовия модел не идва с него, според мен това трябва да е задължително. Базовия идва с 30W с един плък, което е доста тъпо според мен, при положение, че има това. Ама да, като цяло. Тъй като от Apple увеличиха RAM паметта на базовия модел, мисля, че апгрейдната версия вече трябва да е 16 GB и 512 SSD, което е доста нормално и доста добре. Моя е само с 8 GB RAM, но честно казано не изпитвам кой знае какви лимитации. Сега наистина ще е много хубаво, ако бяха 16, но аз лично съм доволен. Както и да е, малко се отплеснах, за това ще говорим малко по-късно. Сега ще поговорим за аксесуарите, които си купих, когато си взех лаптопа, тъй като ми трябваха няколко неща. Ако трябва да сме точни, това са две неща, а именно тези слушалки, които са нещо като студийни, забравих марката. Линк в описанието ще има и за двете неща, но тези се водят по-такива като in-ear монитор, са такива по-студийни за музика, което е перфектно и струваха някъде 16 лева. Което беше доста добра покупка, тъй като си ги взимам постоянно навсякъде, където излизам с лаптопа, задължително ги взимам, за да мога да си правя битовете. И второто нещо, което взех е ето тази чанчичка, кълъвче, не знам както искате го наричайте. Де факто вътре има за лаптопа, ето тук слага лаптопа. И да, като цяло е доста яко, както виждате е нещо като, не като куфърче, но си има такова хватче. Но главно се го слагам в раницата и седи там. Но това също е 16 лева. За двете неща ще има линк в описанието, ако още линковете ги има в AliExpress. Ето това даже се пасва с цвета на MacBook-а, такова тъмно синьо. Мисля, че сега е добър момент да обърнем внимание на това каква работа извършвам на лаптопа и как се справя с нея. Използвам го главно за две неща. Едното е да правя битове в FL Studio и другото е да обработвам клипчета в DaVinci Resolve. С тези две задачи се справя отлично, нямам никакви проблеми. Единствено при видеообработка понякога се затруднява малко, ако правя нещо малко по-сложно. Но все пак е нормално, нали, има 8 GB RAM и то всъщност мисля, че това му е най-голямата лимитация, че е с 8 GB RAM за такива по-тежки неща като видеообработка, но иначе за битовете нямам абсолютно никакви проблеми, там е машина. Не съм го ползвал за нищо друго, освен тези две неща, това е причината, поради която си го взех и се справя доста добре. За пренасене също е много добър, тъй като това е Air модела, той е, както виждате, доста тънък, 13-инчовия, аз съм доста голям привърженик на 13-инчовия Air. Има 15-инчов Air, който не разбирам какъв е смисъла, тъй като нали, пак е Air, пак е тънък, обаче става по-голям и де факто ви трябва повече място да го носите. Според мен това е sweet spot-а, 13-инчовия. Между другото не са толкова малко, в смисъл всички викат това е малък лаптоп, малък, обаче екрана, нали, лично за мен, за моите нужди, изобщо не е малък. Тежи някъде около 1,2 кг и е много удобен при пътувания или нещо друго, ако трябва да го вземете от едно място на друго. Не се усеща много в раницата, тъй като е лекичък и също така не е заемал много място. Главно го нося на училище, но съм го взимал и на село, и във Варна, като съм бил на море. Като цяло никъде не ходя без него. Както виждате, цветът е Midnight и както може да предположите, събира доста отпечатъци и се цапа лесно. Особено сега лятото, когато ръцете ни са малко по-плътни. Но не се притеснявайте, тези отпечатъци не се махат толкова трудно. Аз лично ще го чистя редовно, тъй като освен отпечатъци събира и доста прах, тъй като в моята стая е доста прашно, не знам защо е така. Но примерно като работя на него, като е отворен, клавиатурата и дори доста по екрана се събира много прах и не ми хареса как изглежда, затова се го чистя редовно. Ето слушай как става това нещо. Както предполагам се забелязва, в момента лаптопът е малко мръсничък, има отпечатъци, има малко прах. Отдолу също има доста отпечатъци, които не си личат, тъй като лаптопа не седи наобратно. Но сега ще ви покажа как да ги изчистите. Взимате една микрофибърна кърпа, като е с тази, и трябва да намокрите с малко топла вода. Окей, нещо е такова трябва да е, не трябва да я мокрите много. И сега това, което правите е да хванете така, да забършите хоризонтално и после да обърнете, да изсушите. Това го правите няколко пъти и трябва да се прави по
внимателно и да се гледа, тъй като пак остават следи. Те няма да се хванат на камерата, но остават следи. Така че трябва да го правите може би и по-малко и да. Нека да поговорим и за батерията, докъде е след една година. Когато си го купих беше само на 2 цикъла, буквално си беше новичък, а сега е на 56 цикъла и все още е на 100% капацитет, което е доста впечатляващо, не знам още колко време ще издържи така, надявам се да е доста. Може би причината все още да е на 100 е начинът по който го зареждам, тъй като аз много си пазя батерията. За тези батерии не е хубаво да падат много ниско или да стигат много високо, затова си държа батерията между 30 и 80%, което е де-факто половината на цялата батерия. Сега някой ще каже, че не си заслужава да го правя и го зареждам много често, но това съм не е така. Използвайки тези 50% от батерията, мога 2-3 дена да си правя битви на училище, ако правя обаче видеообработка, там видеообработката вече дърпа повече ток. Но все пак наистина батерията е изключително добра на този лаптоп, наистина, в смисъл, не че съм нямал очаквания, тъй като наистина имах очаквания за този лаптоп, че ще е доста добър и наистина си оправдава очакванията, получавате това, което плащате. Но да, тъй като батерията е първото нещо, което ще откажа от лаптопа, гледам да се пазя възможно най-дълго време, тъй като искам да направя също и с лаптопа. Да продължаваме с SSD-то, колко терабайта е написало. Да провери си от клипчето от миналата година, тъй като нищо не си спомням. Когато съм взел лаптопа, SSD-то е било на 420 гигабайта, а след един месец е било на 650. В момента е на 2 терабайта и 200 гигабайта, приблизително. Което смятам, че е доста добре. Да предположим, че на SSD-то му трябва да напише минимум 300 терабайта, за да издаде багажа. Смятам, че това няма да се случи скоро. Общо взето M2 MacBook Air си е доста добър избор, но тъй като наскоро излезе M4 MacBook Air, дали препоръчвам да купите M2 или да отидете с M4? Лично според мен, ако ще правите нещо по-тежко от сорта на видеообработка, музика, такива креативни неща. Лично аз съветвам да си купите M4 MacBook Air, тъй като чипът е много по-силен, ще издържи много повече години. Освен това, горе-долу го перфекционираха вече. Има ли така дума? Направиха го почти перфектен де факто. В сравнение с моя, новия модел може да поддържа 2 включени монитора с отворен екран. Това е прави общо 3 екрана, което е доста добре. Защо правите и... Другото, което е MacBook вече е по-евтин и с повече RAM, вече е на 16 ГБ RAM, което е много добре. Ако взимате базов модел, ще е с 256 ГБ, като може да вземете SSD за 1 терабайт някъде около 200 лева външно. Или да вземете малко по-апгрейдната версия с 512 ГБ и по-хубавото зарядно. Но ако знаете, че не ви трябва толкова мощ и искате просто някакъв нормален лаптоп, с който да си вършите по-лека работа, включително и моята, смисъл, на мен ми върши работа. Тогава наистина M2 MacBook Air втора ръка е доста по-добър избор, тъй като вече цените паднаха доста в сравнение с миналата година. За M3 MacBook Air не го препоръчвам много, според мен е доста skippable. В сравнение с M2 не добавя толкова много неща. По-добре или M2 или M4 според мен. Но да, общо май това е long term ревюто на този лаптоп. Нещо, което много бих желал да видя на Air моделите, но знам, че никога няма да стане, е слот за SD карта и може би OLED дисплей. Не държа да е 120 Hz, но да е OLED. Знам, че това няма да се случи, тъй като Pro модела се обезмисля, но все пак е нещо, което много бих желал да видя. Като заключение, M2 MacBook Air все още е много добър избор, даже със сигурност бих го препоръчал на приятел или нещо такова. За тази една година, откакто го имам, свърших доста неща на него и ми е много полезен в ежедневието, когато го вземам на училище. Така че да, напишете ми какво мислите вие, дали имате MacBook или искате да си купите. Мисля, че обхванах доста добра част от информацията, която ви е нужна. Ако съм изпуснал нещо, може да напишете в коментарите и ще се видим пак следващия път. Чао!